Част 1. Здравейте и добре дошли в епизод 3. Днес ще разберем две неща, които объркват дори опитни шофьори. Каква е разликата между тротуар и банкет и кога и как се пресича двойна прекъсната линия. Остани до края, защото има капан в теста, в който падат много кандидати. Част 2. Първо, тротуарът. Повечето хора си мислят, че тротуарът е просто тясната част до пътя. Но законът го дефинира точно. Тротуарът е изградена и обозначена пътна лента, предназначена за пешеходци. Той е отделен от платното за движение с бордюр, ограда или маркировка. Ключовата дума е изграден, т.е. направен специално. Част 3. А банкетът? Той е на обработената страна на пътя, тревата, чакълът, земята до края на платното. Не е изграден специално за никого, но има своята роля. Част 4. Представи си, извън града, нощем, колата се поврежда. Спираш. Трябва ли да стоиш на банкета? Да, и дори е задължително да излезеш от платното. Но ако спреш на тротуар в града без причина, това е нарушение, защото тротуарът е за пешеходци. Част 5. В теста те питат, велосипедистът може ли да се движи по тротуара? Отговорът, по принцип не, освен ако няма специален знак или е дете до 12 години. Много кандидати объркват тротуара с велоалея. Част 6. Може ли да паркираш на банкета извън населено място? Да, ако не пречиш на движението и има достатъчно място. На тротуара в града, само ако има знак, разрешаващ го. Част 7. Сега, двойната прекъсната линия. Изглежда просто, но именно тук падат много кандидати на теста. Двойната прекъсната линия разделя насрещните платна. Можеш да я пресечеш само когато от твоята страна линията е прекъсната. Ако от твоята страна е непрекъсната, не можеш да пресичаш, дори другата страна да е прекъсната. Част 8. Искаш да изпревариш трактор. Пред теб двойна прекъсната. От твоята страна е прекъсната, от насрещната също прекъсната. Можеш ли? Да, от твоята страна е прекъсната, значи имаш право. Част 9. Същата ситуация, но от твоята страна линията е непрекъсната, а от насрещната е прекъсната. Можеш ли да изпреварваш? Не. Гледаш само своята страна, тя е непрекъсната, значи забранено. Част 10. Искаш да завиеш вляво към страничен път. Пред теб е двойна прекъсната. Имаш ли право? Да, завиването вляво към страничен обект е разрешено дори при непрекъсната линия, ако не пречиш на насрещните, запомни формулата. Моята линия прекъсната, мога. Моята линия непрекъсната, не мога. С изключение на завой вляво към обект, 3 неща, които да запомниш за теста. Първо, тротуар е изграден и е за пешеходци, банкет е на обработен край на пътя. Второ, при двойна прекъсната гледай само своята страна. Трето, завой вляво към страничен обект е разрешен дори при непрекъсната линия, това беше епизод 3. Запомни, тротуарът е изграден и е за хора, банкетът е за спешни случаи, а двойната прекъсната позволява пресичане само когато от твоята страна е прекъсната. Следващия път говорим за знаците и светофарите, кой има предимство, когато се противоречат. Абонирай се и до следващия епизод, карай внимателно.